Internet Explorer е най-използвания браузър в света за сваляне на други браузъри. Може би знаете отговор на въпроса, кой е най-тегления браузър? Разбира се, Google Chrome. Аз съм Крис Захариев, а вие сте с предаването на Тисни F1. В днешния брой ще си говорим за Google Chrome Extension-и. И спокойно не сме станали модно предаване, все още любимата ни тема са дигиталните технологии. Гледайте! Когато си купувате кола, търговците ви предлагат базов модел, към който можете да си добавяте различни екстри. С Google Chrome нещата стоят по същия начин. Когато инсталирате браузъра, разполагате с неговия базов модел. Ако искате да добавите екстри, просто трябва да посетите Chrome Web Store и да си изберете от над 180 000 разширения или екстеншени. Ние ще подберем най-полезните сред тях. Но това са много интересни, по-скоро като малки програмки, които се инсталират в самия браузър, за да правят нашето дигитално приключение по-забавно, по-добре изглеждащо, по-полезно и да ни организират работата. Различните екстеншъни имат различни ползи и могат да бъдат използвани при различни нужди. Много сайтове поддържат светъл и тъмен режим. Сигурно ви се е случило да си разглеждате разни видеа в YouTube в Dark Mode и съвсем неподготвени отваряте да потърсите нещо в Google и бам! Седма степен изгаряне и отлепяне на роговиците заради белия фон. Ако това е било някога проблем за вас, Dark Reader е подходящият екстеншън. Dark Reader ни позволява да до някъде да пазим своите очи с рефрека и с интернет. Т.е. сайтове, които се излъчват повече светлина, по-бели, чрез Dark Reader имаме възможност да ги затъмним и по този начин да спестяваме, да пазим нашите очи. Но същевременно трябва да бъдем съзнателни, че Dark Reader е възможен да счупи потребителската пътека в дадени уебсайтове и да чупи дизайна. Тоест, ако използваме, да кажем, Facebook с Dark Reader, той би ни пазил очите. Тази цялата светлина, която е излъчвана от монитора, да бъде преобразувана. Но е възможно в други сайтове да чупи самия уебсайт и това как изглежда уебсайта. Менюто на Dark Reader ви дава лесен достъп до всичките му настройки, за да можете оптимално да персонализирате изгледа на всеки избран от вас уебсайт. Отгоре имате бутони за включване и изключване, които ви позволяват бързо и лесно да активирате или деактивирате екстеншена при необходимост. В менюто Filter можете да настройвате нивата на яркост, контраст и сепия, така че те да съвпадат с вашите нужди. Във времето, преди интернет да стане неразделна част от живота ни, когато едно дете искаше да разбере нещо, най-често се обръщаше към родителите си. Факт е, че в 90% от случаите, когато питат бащите си, получават отговор «Питай майка си». Но в днешно време, дори децата знаят как да питат Google. Проблемът е, че понякога нашите въпроси към Google не са словесни, а са под формата на изображения. TinEye Reverse Image Search може да помогне с два клика. Ние всъщност имаме възможност, когато се го инсталираме на нашия браузър, да видим дадено изображение, колко пъти е ползвано, къде е използвано, в какъв контекст е използвано. Тоест, ако имаме наши снимки, които са качени в интернет пространството, чрез този екстеншън можем да видим къде дори са използвани тези снимки и от кого съответно. И както можем да използваме за различни медии, да видим кои снимки от кого са ползвани, къде в тази насока. Когато имаме конкретно изображение, което искаме да потърсим, отваряме го изображението напълно самостоятелно в нов самостоятелен таб. Оттам го потърсваме чрез екстеншъна. И виждаме, че точно тази снимка е използвана три пъти в различни медии. Понякога уеб-страниците съдържат толкова много допълнителна информация, линкове, реклами и банери, че същността им се губи. Докато стигнете до една новина в интернет, може да ви се наложи да изчетете цялата емисия и да изгледате три рекламни блока. За ваше улеснение, използвайте разширението Just Read. Това е много полезен екстеншън, бих казал, че и аз го ползвам на ежедневна база. Всъщност той позволява да четем блогове, които са ни важни, без да бъдем затруднявани, нали, вниманието ни без да бъде отнемано от реклами, банери и външни неща. Тоест той преобразува страницата с текста и ни скарва само текста. Той има и много полезна функционалност да казваме точно кой текст ни интересува или ако нещо ни е важно да го премахваме. Разбира се, този екстеншън е много
полезен за това. Ако искаме да принтираме конкретна информация от даден уебсайт, без да включваме всички допълнителни информации, банери и реклами, като го включим, премахнем нещата, които ни вълнуват. Случва ли ви се, когато имате да вършите работа, да си вземете няколко минути почивка на обяд, за да проверите социалните мрежи? Докато се усетите, късната емисия новини вече е свършила. Колкото е полезен интернетът, толкова може и да пречи. Citrus Get More Done е точно за такива случаи. Този екстеншън всъщност ни позволява да си планираме колко часа ние ще бъдем заети и не искаме да се разфокусираме, да вкараме сайтове, които знаем, че ползваме на ежедневна база, но всъщност ни разсейват, да ги вкараме в един лист и списък, нали, с забранени сайтове, които да не можем да ползваме следващите, да кажем, 3 часа, докато изпълним нашата задача. Сега нагледно можем да видим как се използва екстеншън на Citrus. На първо време, да кажем, ако имаме конкретна задача за следващите няколко часа, ние можем да настроим таймер за колко часа не искаме да бъдем обезпокоявани и за кои уебсайтове. Да кажем, всеки един от нас използва Facebook в свободното си време, а и не само в свободното си време. И искаме да спрем да го използваме. Тоест ние го добавяме към сайтовете, които не искаме да отваряме следващите няколко часа, и започваме таймер. От тук нататък вече таймер е включен, не можем да ползваме Facebook и дори да искаме, когато се помъчим да влезем в Facebook, ни излиза съобщение, че умишлено сме го затворили за следващите няколко часа. Естествено, вие имате контрол над това разширение и можете да го спрете, ако сте въвели по-голям период от време или сте си свършили задълженията по-рано от предвиденото и искате да разпуснете. Отваряте падащото меню на Chrome, избирате More Tools, след това кликвате на Extensions и деактивирате или премахвате Citrus. Докато сърфирате из интернет, няма как да не сте попадали на кратки линкове. Най-често на bit.ly. Това е доста полезно за хората, които сърфират от компютрите си, както и за тези, ползващи мобилните си устройства. Защото понякога един линк може да е дълъг няколко реда, а кратката му версия да е едва десетина символа. За да не се превърнете в пътник без посока в интернет пространството, можете да използвате unshorten.it. За да използвате този екстеншън, след като го инсталирате, просто кликвате на краткия линк и избирате опцията Unshorten this link. Това ви изпраща в безопасна страница, където можете да видите целия линк, както и изображение на самия уебсайт. Това е екстеншън, който ни позволява, когато видим кратки линкове, без всъщност да знаем къде отиваме, да можем да разберем много лесно, без да трябва да отваряме самия линк и без да искаме да се озовем на място, където не искаме да бъдем. Понякога може да има реклами или уж направени линкове, които да ни водят към много полезна информация, но всъщност да ни водят в, да кажем, сайтове за възрастни или някъде, където можем да се озовем и да бъдем нападнати от вируси. Този екстеншън всъщност ни позволява да изчистим тази заплаха и да можем да работим напълно безопасно. Докато сме все още на тема сигурност и защита, няма как да не споменем разликата между HTTP и HTTPS. Когато използвате сайт с HTTP, вашите данни се пращат към сървъра като обикновен текст, а когато ползвате HTTPS, преди да бъдат получени вашите данни, те биват кодирани. Това е изключително важно, особено когато правите плащания през интернет. Google Chrome показва с катинарче пред линка, че сайтът е сигурен и с надпис Not Secure, ако не е. Extension HTTPS Everywhere всъщност ни позволява да разберем кои сайтове са криптирани, т.е. кои сайтове е напълно безопасно да бъдем, като има няколко възможности. Една от тях е да ни сигнализира, когато не сме в такива обезопасени уебсайтове, а дори има и възможност да забраним на браузъра ни да отваря такива необезопасени уебсайтове. По този начин можем да бъдем сигурни за нашата защита през цялото време, докато сърфираме из интернет средата. Ако случайно попадне на такъв уебсайт, веднага ни излиза съобщение, че този уебсайт не е криптиран и не е толкова безопасен. От тук нататък имаме две възможности. Първата е да продължим към небезопасния уебсайт или да отворим страницата, но само като сесия. Оставили сме ви най-сладкото за накрая. Времето, както всички знаем, е безценно. Разширението AdBlock може да ви спести доста от него. Няма как да отречете, че 5-минутна реклама, която не можете да пропуснете за 3-минутно видео, доста би ви подразнила. Благодарение на AdBlock всички реклами ще изчезнат.
без значение дали са видеодобавки или банери. Ще виждате единствено броя на блокираните реклами в сесията и съм сигурен, че дори не подозирате колко много ще са те. Не пропускайте и утрешния ни брой. В него ще обърнем внимание на по-забавни екстеншъни, които ще разчупят облика на познатия ни интернет. И не забравяйте, за още интересни теми от дигиталния свят можете да ни гледате всеки делничен ден от 17.15 и от 23.30 по БНТ 2. Очакваме ви и на Facebook страницата ни. До нови срещи!